И долу как се разбиват вълните. Така се вижда. Тук си открих един таен плаж долу. Ето ни в стаята. И здравейте, приятели! Аз съм Айвана БГ и ви каня да дойдете с нас на почивка на дюни. Тук сме ние. Ето ни в стаята. Така, първо има гардероб, после е банята, която на мен ми изглежда голяма. Сега ще видим. О, има вана, супер! Както казвам, ще може да къпем малкия, защото по-лесно във вана да го къпем. Така. Тук има нощно шкафче бонус, което явно там не се вмества. Детско легалце. Това ще трябва да го свиваме, защото ще ни пречи. И гледка море. Така. И място за пушачи. Така. И обратна гледка. Готова съм. Отиваме надолу да видим какво е положението. Сега ще видите пътя към към слънцето. И така, хора, вече съм в стаята. Хапнахме, а мъжа ми отиде да разходи малкия, за да може да се умори и да спи. Като първи впечатления от хотела, стаите са хубави, чисти. Нашата стая е голяма. Храната не е нещо кой знае какво, но няма да умрете от глад. Плажа е огромен, всички шезлонги са към хотелите, не се плаща за тях. На басейните е по същия начин. Самия комплекс, той си е затворен, има си някакъв супермаркет, където можеш да си пазаруваш, ако нещо дребно имаш, което ти липсва. Има джетове, има снимки, ретро снимки правят, има снимки по плажа. Като цяло плажа изглеждаше добре. В смисъл да е чиста водата, утре ще ви я снимам. Това е за сега. И добро утро! На следващия ден станахме прекалено рано и сега трябва да поизчакаме преди да отидем на закуска. И сега ще си направим вечерната разходка с Бобо. Намерихме си пътечка, където може да минаваме с триколката. О, на кой махаш? Ей, това съм аз. Този път не съм издокарана, но съм се настроила за разходка. Чувствам се комфортно, удобна рокля и така нататък. Ще се радвам на гледката. Все още не съм се наситила всъщност. Вчера дойдох, бях малко изнервена. Сега вече обаче почвам да релаксирам. Морето ми действа добре. Тук си открих един таен плаж долу, който ще ви го покажа после. Да, долу. Тайния плаж, който много хора идват да си правят снимки. Не. Сега, шегата на страна, но да, готино плажче отзад, което не се ползва за плажуване, ето така хората си правят снимки. Тук прескачат бариери, за да се снимат хората. Забранения плод е най-сладък. Тези моменти, когато детето не слуша и прави малко циркове.
на красива гледка. Там е бате, да. Айде, мина драмата. Вече е щастлив, що може да бута. Чакаме следващата беля. Тук е добре озеленено, приятно. Базата е много добра, с малко повече поддръжка. Ще бъде още по-хубаво. Ето тук има работилничка. Тук снимки, където си правиш на плажа, може да си вземеш. Там има сувенири и надолу ще продължим към мини маркет, където хората, които не могат без цигари, могат да си купят. Между другото, тук времето си е хубаво, пък в София ни снимат, ни пращат снимки колко дъждове са се изваляли. Чувствам се blessed, както се казва. Там е супермаркета. Тук е басейна, който е с изглед морето. Натам още продължават шезлонгите на хотела. По-надолу също има място за волейбол, където да играеш. Има мини-голф. Ще се опитаме да стигнем до края. Надявам се да не се уморим. Айде, Боби, отиваме наляво. Я да видим, знаеш ли ляво какво е. Дай натам. Завивай. Айде отгоре да минем. И така, мисля, че това е последната спирка. Поне по дължина. Тук има мини-голф. Не можахме да намерим мястото, където е детската дискотека. Тук има някакъв бар, който в момента не работи. Така, ще стигнем най-вероятно до амфитеатъра, ама вече се стъмни. И медицински център има. Да не ни трябва. О, има скулптури, кончета. И шопинг център. Добра новина, Павел си носи портмонета. Аз моето го забравих. Много тъжно. Виждам, че има тоалетна. Хората са се наредили, значи може би ще има нещо. Най-вероятно. Много яко, все едно съм в Пловдив. Да. Бобо, харесва ли ти тука? Там няма игра. Добър вечер, скъпи гости, и добре дошли на нашото скетч комеди шоу. Тази вечер правенето на видеозаписи не е проблем, това шоу може да се снима. И така гледахме шоу програмата и сега отиваме да спим, че стана късно. И добро утро! Намерих хитър начин как да снимам цял ръст сама. Днес имаме облачета в София. Всъщност е валяло доста, даже май 15 градуса в момента, тук е 24. Ще видим как ще е този ден, как ще го изкараме. Може би трета година ще ни е така да ни се пада, да вали, но аз не се притеснявам, така или иначе искаме да идем да видим Созопол. Ще си имаме добър повод да го направим. Мисля, че сутринта със сигурност ще става за плаж, вече след обед времето ще покаже. Сега отиваме да хапнем и продължаваме нататък. И така малко по-късни кадри. Бяхме на плаж сутринта до 12:30. Времето беше променливо, но предимно слънчево. Изкарахме си добре. Малкият много си игра, забавлява се. Сега след обеда обаче заваля. Той още спи. Към 4 часа заваля, духа яко.
И мисля, че за днес приключи и в крайна сметка от София дойде лошото време. Дано не се задържи дълго. Ще преценим какво ще правим, но по-добре така, защото малко имаше нужда да се наспи вчера. Го събудих в 4, едвам стана, едвам. Днес ще го оставя да спи до когато си иска. Между другото, тук усещам капчици по мене и насам леко забива. Сега ще ви снимам да видите. Така, то се вижда. До нас има тераса и от тук се вижда дъжда, мисля, че надолу, да. Този хотел има вътрешен басейн. В принцип, ако някой много има желание, може да влезе във вътрешния. Но ние наистина днес по-скоро ще оставим детето да се наспи и утре вече. Ако пак е лошо времето, ще ползваме вътрешния басейн. Може би последните 3 години абсолютно идваме по различно време на морето, но всеки път вали. The next day. И така нашето слънце се появи към 11 часа, насладихме се на макс, прибрахме се в стаята и хоп! Изненада! Какво ни очакваше тук? Много красиво и много романтично. И така отново сме в колата, защото решихме да се разходим до Созопол. Времето се оправи, както ви казах, но въпреки всичко ние решихме, че ще си направим тази разходка. Отиваме до стария град на Созопол, ще разгледаме малко и се прибираме вечерта. Айде, в Созопол сме вече. Ние понеже сме за първи път и така се впечатляваме. Сега хората, които са били 1000 пъти тук, най-вероятно не им е кой знае. Не им е чуждо. Да. Червен флаг. Така. Стигнахме до някъде и сега почваме вече да разглеждаме.
Стигнахме до края. Тук е пълно с заведения, с страхотни гледки. Но и вятъра е много силен и не смея да сядам с Борис, защото... там има вратичка, може би се слиза някъде. Не смея да слизам с Борис нататъка, просто защото ще го надуха да сядаме. Набързо ще минем надолу и се връщаме. Гледката е прекрасна. И отсреща острова. Разходихме се набързо, буквално. Обиколихме целия стар град. Какво видя тук? Супермаркет. И така, уличката, където беше с многото картини, ми хареса. Харесаха ми сградите. Харесаха ми заведенията, където бяха точно накрая на стария град, но беше супер ветровито. Прибираме се в къщи и ще почиваме. И добро утро вече на 5-тия ден, откакто сме в Дюни. Времето се оправи, вятъра намаля, въпреки че на вас сигурно сега ви се струва шумно, но се оправиха нещата. Така, усеща се топло още от сутринта. Нашите планове за днес да си останем в комплекса и тук да си прекараме времето. За утре ще видим. Всъщност днес не знам дали няма да се качим на скайбара. Ще видим какво ще решим до края на деня. Гледка зареждаща и прекрасна. И долу как се разбиват вълните. Подготвихме се за вечеря. Ако работи Скай бара, ще се качим горе, ако ли не, разхождаме детето. И ще си направим, разбира се, готини снимки на Кея. В коридора сме доста шумни. Малкия пищи. Се му правя забележка, обаче не мога да го спра, дете. Много яка градка. Боби се научи да върти педалите. Браво, маме! Ние бяхме горе на Skylobby бара, обаче се стъмни много и нямаше как да снимам добре гледката, така че решихме да излезем и по-добре да се разходи детето. Сега ще снимам тук. Този басейн май не съм ви го показала, той е на другия хотел, който е точно до нашия, с гледка срещу морето. Единия е Марина Бич, другия Марина Палас. Мисля, че ние сме Марина Палас. Този е горе. А нагоре има и вилички, които може да си наемате. Като цените варират, но май виличките са най-изгодни, ни казаха тук едни хора, които си идват всяка година. Хайде за магнитче, мило. Бентли студичка.
На мен ми харесват ретрото. Това не е ли G-класа? Къде? Е това, бялото. Да. Да си харесаме. Или тази, или тази. Сега ще видим Павел какво ще каже. Не познах. Павел хареса това. Е така, е така се вижда. Е тук вчера са били Павел и Боби. Бобо! Какво искаш да гледаш ли? Айде гледай какичките. Виж какво правят каките. Ма не вижда, той не иска. The next day. И така днешния ден го започваме от колата. Не си тръгваме. Отиваме в замъка в Равадиново. Сега малко сме към края на деня. Надявам се да успеем да влезем навсякъде, но ще видим какво е положението, тъй като късно се усетихме, няма значение. Ще отидем, ще разгледаме, ще си направим снимки и естествено ще снимаме и за влога. Ето го замъка. Хайде, дай ръчичка. Още с влизането ми харесва. И така, приятели, това е края на видеото. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се и до следващото видео. Чао!